Дея, но аз, Юлка, се сещам, като ви оживехме в Банкок, Дарко се наложи една година да играе в друг отбор, в друг град, на час и половина два от Банкок и всеки божи ден шофираше, за да не, първо, за да не плащаме къща и там, второ, за да бъде с нас. Това е, може би и за него, той каза, че това е най-кошмарният му период. Това пътуване и ти губиш 3-4 часа само да, в път. Там по движение. И движение, да, и път, и всъщност, вика, не си заслужаваше по-добре да си беше добре, че не е играл, добре, че не е играл в Русия, защото там най-близкият следващ град е на 300 км един от друг. Но...